Чакай само, че ще се кюснем. Ево къде. Гледай го са. Ево къде. Не го виждам още. Не. Чакай да се бутна. Ево къде идва. Я? Опа, ба! Бутни ма насам, чакай. Бутни ма. Браво. То по-голямо 40 кила, брат. А? То по-голямо 40 кила. Може да е по-голям това. Ще бе дебел. Да. Браво, Ванко. Гладиатор! Гей, днеска на 40 фанах. Гей, гледай как дърпа лодката. Его, вижда се, тук прозира. Еге, така мой дебел дърпа. Да, видях. Той мой беше така. Смяхме ги. Да живее метала! Пепи, той е 40 същия като другия. Иванко, казах ти, че ще клопни!